Corteva AgriScience представи на 9-ти агросеминар на НАС пълното си портфолио в основните култури за 2020 година. Анализът на резултатите от тази стопанска година показа предимствата на висококачествената селекция на Пионер в Царевица, Слънчоглед и Рапица, както и доказано работещите решения за опазване на културите, допълнени за следващия сезон с ново поколение продукти за растителна защита. Интересно е да чуем на кои иновации могат да разчитат фермерите през следващия сезон и в перспектива. Днес на 9-ти национален семинар на зърнопроизводителите представих най-новите продукти, които ще внедрим в практиката през следващите 2-3 години, включително и семена, и препарати за растителна защита. По отношение на растителната защита бих казал, че нали, преди това, че сме R&D компания, компания, която се занимава с развитие и внедряване на нови активни вещества, това, което идва в бъдеще, бих казал, че ще бъде нещо много хубаво, защото ще бъде ново, ново като химия, ново като механизъм на действие, ново като различни химически групи, съвършено различно от това, което е масово внедрено в момента в практиката. И конкретно започваме с хербицидите. При хербицидите, нали, в момента най-новата молекула, която внедряваме в практиката, се казва Arylex. Това е една универсална молекула от гледна точка на това, че ще контролира не само всички най-важни широколистни плеври. Тя ще може да се използва в пченица, в ечемик, в ръж, в тритикале, в овес, в рапица и в слънчоглед. Както виждате, 5 житни култури и 2 широколистни култури. Разбира се, съответната активно вещество Arylex ще бъде в комбинация с други активни вещества, тъй като принципът в растителната защита е, че трябва да има поне 2 активни вещества на различен механизъм на действие, за да се избегне риска от създаване на устойчивост на плевелите към съответната молекула. Де факто, с какво основно тая молекула при житните, при рапицата и при слънчогледа ще се отличава, какво повече ще дава на земеделците, когато го внедрим в практиката. При рапица вече ще има решение за контрол на див синап, Synapis sarfensis, тъй като до момента в конвенционалната технология на отглеждане на рапицата нямаше хербицид за контрол на див синап. Сега вече този проблем е решен с това ново активно вещество, което ще бъде смесено с второ активно вещество. При слънчогледа, специално в конвенционалната технология, това активно вещество ще реши проблема с, на първо място, отново див синап, на второ място с свиница, на трето място изключителен проблем, който стана през последните години, е бялата куча лобода, перфектен резултат, и на четвърто място за един плевел, който все още го няма в България, но тук там се среща, особено в района Видин, това е амброзия. И идваме при класиката в жанра в житните, където ще бъде смесено с второ активно вещество, което е вече внедрено в практиката. Пълен контрол на всички най-важни широколистни плевели, включително пълновида, включително устойчиви на хормоноподобните хербициди. Но, както се казва, това за следващата година. Отиваме при фунгицидите. Фунгицидите, общо взето в момента в практиката се ползват фунгициди, специално при житните култури, основно на база триазолни активни вещества, карбоксамиди или SDHI и стробилурини. Новото, което е при нас, това, че ние внедряваме ново активно вещество, което се казва Inatrek, и това активно вещество е от съвършено различна химическа група, така наречените пиримидини, различен механизъм на действие, нещо ново. Ние ще бъдем пионери в това отношение и това ново активно вещество, смесено с триазол, ще бъде едно перфектно решение за контрол на болестите. Следващото нещо, което ново ще внедрим, е така нареченото активно вещество Зорвек. Зорвека е активно вещество, което се използва в практиката за контрол на обикновени мани, тъй като то е активно вещество с пълно системно действие. Бих казал, 35-40 години няма такова ново активно вещество и де-факто Зорвека ще бъде първото ново активно вещество с пълно системно действие за контрол на обикновените мани при лузя, при картофи и при зеленчуци. Разбира се, то ще бъде в комбинация с второ локално системно едната формулация, и втората формулация ще бъде в комбинация с контактно активно вещество, предполагам, на медна основа.
последното най-ново, което внедряваме в практиката тази година на базата на 2-годишни опити. Това е така наречения азотен стабилизатор. Продукта се казва N-Lock. N-Lock от N на английски нитроген или азот. Lock значи заключвам. Заключване на азота, ако трябва да интерпретирам, означава заключване на азота в смисъл такъв, че азота се запазва в усвояема форма от растенията и не преминава в така наречената неусвояема нитритна форма. Т.е. бактерията, която е в този препарат, не позволява трансформация на азота от нитратна в нитритна, т.е. неусвояема, остава си в усвояема форма през целия период на вегетация, т.е. приложено специално при царевицата, тъй като имаме при царевицата най-много опити. Той спомага за запазване на азота, за намаляване на парниковите газове, за недопускане просмукването на азота в подпочвените води, в дълбоките почвени слоеве на почвата и съответно приложен при царевицата в момента на приложение, той дава по-висок добив, средно с между 40 и 60 кг. По-висок добив, спрямо непръскано с N-Lock, което е един допълнителен добив, бонус, приход за земеделските производители. Така че пожелавам на всички български земеделци спорна и хубава 2020 година и нека да опитат това, което ние предлагаме. Аз не казвам да купуват, аз казвам опитайте, за да се убедите, че предлагаме нещо практично, което ще ви донесе допълнителен бонус на българските земеделци.